Изървете, хора, днес ще изървяваме 3 TNT. Специално за 100 абоната. Направих клип, че ви благодаря, но сега ще го заявя, това ще бъде епик. Да знаете. Не очаквах, че за 2 месеца ще имам толкова абонати. Пак го повтарям. Вие може да сте видели клипа, но аз пак го повтарям. Едно момче пише там, че е първи на тази игра с земята, къде си игра. Че той е на първо. Добре. А ти клипчето видя ли? И хареса ли? Играеш на змия. Какво? Играеш на змия. Не, това е друга игра. Не съм сега видял, само видео. Не за тази змия, къде знаеш ти? Мамо, първите телефони Siemens ли са били? Nichts Arbeit, hallo. Jetzt gerade von Arbeit muss der Rathaus, aber Azu, ich dachte heute Nein, Mittwoch. jetzt war ja hier nichts Arbeit, ja. Ма откъде познаваш тая? Кажи, мам. Ама тя идвала ли е там? Знам, че вие сте конкуренция. Така ли? Ама и тя ли е турско кафе или? Ама в Германия немските кафета ли се печели най-много пари? Кажи. Мамо, на то на Метин всичко на телефона му пише на сирийски. Нормално ли? На то Метин, то сириец. Аз говорих с него, един мой приятел, ето го. То някъде седи по това. Не, факт. О, те ще паднат добре. Факт. О, добре, те се завиха само тук. Това после се го взива, така. И мисля, че това е всичко. И добре, време. Вече ето попадна. Сега е лаги, разбира се.
Bro, im ersten Moment gesagt, heute. Виж, мамо, тая сега като и ти си тук не идва да ми вика нещо, ма като си тръгнеш. Да? Защо? Кажи. Мам, кажи да. Quatsch jetzt wieder haben, jetzt hab ich ja die. Оле, браточки, гледайте. Само водата остана и на долу малко сняг. Шум, гледайте. И водата се влива надолу и влива. Почти щупихме всичко. Als Maul, fahr mit mir, ich fahr dich danach wieder. Fahr mit mir, ich geh nicht rein. Doch nicht rein, ich brauch nicht rein. Aber verzähl. Das eine ist geheim. Restzeit steht immer Zeit auf der Rechnung. Auf Einkauf Вижте как се прави. Так. Ще правим още един път поредицата. И чао, това беше от мен за този клип. Абонирайте се, ако ви е харесал. Чао!